Радио Ел Шадай. Някой почука на вратата на моята душа. Аз заплаках с глас и това беше Исус. И Той ми каза: дъще, аз съм с тебе. Кръвта на Исус е върху мен. Само Той ми дава светлина. Ти си моят свят на радост в моята душа. Господи, Ти ме пазиш от всички бури и преди покривам се с Твоята мантия. Ти си господарят на моето сърце и душа. Кръвта на Исус е в моите вени. Кръвта на Исус е върху мен. Само Той ми дава светлина. Ти си моят свят на радост в моята душа. Господи, помажи главата ми с миро пред Твоя трон на благодат. Падам пред Твоите святи нозе и ще кажа: обичам Те, Господи. Кръвта на Исус върху мен. Кръвта на Исус е върху мен. Кръвта на Исус е върху мен. Само Той ми дава светлина. Ти си моята душа. Ти си светлина, която не вълни, не издига трудност. Ти си до мен и слава на Исус. Господар на всичко, Ти ми даваш живот. Ти си моята сила. Ти си любовта на живота ми, Господи. Ти си Господ на господарите и цар.